Здравейте на всички! Това видео да ви покажа как се слагат thumbnails на Майнкрафт. Първо влизате в интернет. Не. Google. Пишете Minecraft Too Many Items. Която версия искате. Например 1.5 до на 0.1. Опа. Защото сега съм на тази версия, защото не кефи. Така. Ето. Взимате го. Така. Не, така. Чакай, че позирам за малко. Така, тук сме. И ето това май беше. Така. Някое клипче. Да, то ето линкс. Ето AdFly. И... Добре, печеля iPhone, добре. Вие бяхте избран за специалната ни промоция. Така. Добре, самахте това. И тук на менюто старт правите опа, пишете процент, app дата, процент. Ето, roaming, Minecraft, папка bin. Ето, папката Minecraft. Отваряме WinRAR. И чакам тази да си появи да го махнем. И влизате тук и виждате MetaInf. Триете го. Отваряме thumbnails. Така. Копираме и го слагаме в папката Minecraft Jar. И вече е готов. Махаме това и отваряме Minecraft. Влизаме в етоя. И само чакаме О и ето. Тук има thumbnails вече. Ето. Взимаме си код си искаме. Взимаме такова. Dirt. Ето. Както виждате. Има всичко. Само правим така. И бегаме долу. Ето. Значи работи. Ето, Макс. Айде бе. Заключен част. Ето, тук има много неща. Ето диспенсър. Златни ябълки. Пържоли. Другите пържоли. Ето и ядат се. Ето много хляб. Ето. Брони. Ето. Диамантената. Е тук също. И е това. И това беше за сега.